Та хора, няма още 8 часа. Ние слизаме долу към състезанието. Костюмите, всичко. Днес е най-важният ден състезанието ни и хайде видим какво ще стане. Ленда още е бабна с тимта, не съм се събудила. Пристигнахме в залата. Ей, там ще бъдем днеска цял ден, като ненормални, ще висим вътре. Хана! Моето място. Да, в било сме, в подземната било. Подземната било. Било страшно. Искаме да закусваме. О, тук има някакви закусочки. Както виждате, в съблекалнията сме. Правим си прически. Пусти ма! И Виктор се появи. Ето го и младият. Собственика на канала. Сега... Марка ти е... Каква марка ти е кучето, да? А сега Беатрис ще прави очна линия. Добре, Траяна. Аз съм рекламно лице. На какво? На очна линия, бенче! Това... Ето го процеса, трябва да сме долу бам. Опа! Май си разочарована. Да, знаеш колко време правих тия синки. Ето тук аз накарам младен. Ето тук да ви изпиши йога чалендж. И изгледайте клипа, харесайте го, напишете в коментарите нещо, абонирайте се и тъй нататък. Поделете си, приятели! Приятели! Това сега ще запълните паметта с ненужна информация. Имам 5 си карта за това. А, добре. Поли си ми е ръцете от това. А, това е много важно. Победите имат коронавирус, затова трябва да се видят на ръцете. И за 30 секунди. И Поли си има коронавирус, затова се грижа за себе. Вируса. Вижте туалетите като цяло са хубави. Има туалетна хартия. Младен си говори с Искра. Да. Тя била тъжна, така нещо. Това ни голяма. Сира. Не. И Поли нямаш. Дай моето. В момента сме в залата. Сега ще играят някакви балерини. Ето го Виктор. Ето го журито. Е там. Прибират хората. Виктор е голяма си балерина. Да, балерин. Виктор е балерина. Каза се балетист. Всичко беше ужасно. Ужасно беше. Там само за китая, че добри както ноги. Ай, вземем сок. Искам сок. Ай, така. Крушва. Дай, крушва. В момента търсим какво да ядем и пак сме в била, защото само това има наблизо. Това изглежда готино. Сега как мина? Ниже 8 минути. Вау. Всички мускули не функционират вече. Марти! Аз се снимам! Хи-хи! Не, много ми пече. Какво хапваш? Любов. Я се обърни. Яс. Ей, това е. Супер, отиваме към морето. Имахте това море, ще го видя за пръв път. Съзнанието ми на средна работа. Добре не следи. Бедно беше. Да. Черната овца на сега на пътя, ако се е кръсна. Тя се казва зайшки пшеница. Зайки? Кои? Кои бе? А, не, грешка. Това са кукичета, бе. Кукичета? Как са кукичета? Не си много натис растения. Не, да, стига! Ай, оплаши от теб. Остави животинката, те ця да изпят. Като Линда. Така ли са влогва? Да, бе. То много... Не. То много яко. Добре. Защо отгоре? Еми, ти си ниска, ти може малко по-низко. Е, благодаря. Уии, моренце. Кучи. Толпак и той. Кучи. И младен. Сол и нас. Да, сол. Поли! Чак по свичера имаш! Ай, си ходим! Значи, какво стана? Стана ето това. Поли, реката да се не бъде ти отнеси. Окей, заради теб стана. Почна пускаш. Чувак. Сега ще ме на някакво снимка, да види как стана. Искаш да ходи, не?
Миришат на водорасли. Идвай на моренцето. Ти какво ще кажеш по въпроса? Еми, че ръката ми са подгизнали. И как ще си? Ръката. Ама... И в стаята ще мириш на водорасли. Аз така ще снимам някой ден. С бебе, надявам се. Ходих на врачка, ще имам две деца. А те къде? Кога? Не знам кога. Те не са, не е като съм на 50. А те къде са? Ли, не, бе! А ето ги още там! Ми камерата е в мен. Не само може да си ходим без тя. Да. Супер. Всичко започва супер хубаво на плажа и изведнъж свържи с мокри крайници. Ама се получиха много яки снимки. Изгубихме Поли и другите и така. Понита. Той яде. Да го бутна. Да, аз го бутна. Е, и само да не ми издаех пръстът, това ми за другото. Чакай, ти прожи. Кой го пусна това? Милата, тя са различни чорапи. И мокри обувки. Значи, вина трябва да има да е лекция. Аз между другото и почти. Няма ли да кажеш нещо? Ами, ака ми са. Това е червеничкото. Аз зачервил. Да, е, здрасти. Аз да снимам малко. Аз съм сега. Не съм аз на смяна. Ленда отново ще спи. Тук и Бейче ще спи. Аз и Ленда се събуди. Я ще по-силно да ви чуя. Здравейте хора, в момента не знаем какво правим. Айде, ей ти хубава гъл. Я кажи какво стана днеска, как беше състезанието? Добре беше. Какво мислите? Виктор спечели 600 лева. Да, Виктор е газар, ще начерпи. Не, ти ще купувате за кога вземем парите те. Взехме си квотите за световното. Ще ходим на световното, тъй че гледате там още по-забавен влог. Играме до когато и искам хепи. Така всички не изоставиха. Ей, ни седнаха в едното хепи, други седнаха в другото хепи. Ни останахме да търсим третото хепи, дали има места там. Така се чувстваше изоставена. Изоставена. Костав, тия хипи, те печелят баси парите. Оле, тук знам къде сме. Оле, аз нямам да представя къде сме. Добре, не е хипи, а пак е нещо. Сега в някаква Годзила. И тя беше пълна и точно пред нас освободи на място. Това е пак полицата. Не е дохме са. Кажа, ще направим сега, ние знаем къде сме. А. Ти ме е познато, бе. А. Е, тук е хипто. Те са Ади и Вена. Здравейте, приятели. Ние сме в някъде. Виктор говори с майка си, докато нашия приятел Младен тегли пари. Виктор и мен не заставиха, защото аз теглих пари, правих бизнес дела. Не са ми привели парите по сметката си още. Заставиха на и тръгнаха надолу. А ние знаем, че хотела ни има по-пряк път на там и ще ги спреварим. Ако не се загубим. Да, това, което е по-вероятно. Но виждам котка, така че айде чао. Котката е вътре. Ей. Ой, яко. Те ми носи кошмари в София. Ето това е Игор. О, Боже, много сладки мъжчета. Айде, бързо, айде. Кой казва, е много хубаво. Много яка, нали? Виж, каква хубава светлина има. На стената се носата на пекна. Той се седи на камера. А, супер, стои. Не, я върната с водичка, не това гледа така. Хубаво. Ау! И направих, че не мога. Ау! Човек, тук ме дадем, аз не мога с водичка, но мога да печете. Ти зами се стърнаха. За кого ще им отключваш? Линда! Сереш ли? И сега гледаш Линда тук. Да, ключа да и Вейна яди. Да, той между другото е скрит. Шкаф. И няма да им го даваме скоро, защото те не им трябва. И аз и Трънка набарахме камерата и веднага бягаме, защото... Какво? Какъв ключ? Айде бе, не може да отворим. Вие прости ли сте? Знам да, че ключа ще им даде, има камерата. Или да дойде да тъпче. Винта ще звъним на Виктор, за да му кажем, че има кулзвия. Не! Той ще няма да знае какво е дело. Да. Нищо. Може ли да се не. Не, младе, моля да излез молята, да трябва да им каже едно женско нещо, че се говори. Аз му да знам женски урод, че е малко.
слушай. Ало. Да. Здравейте, обаждам се от медицинския център, за да оговорим часа за колоноскопия. За пациенти с рисков фактор. Вашият доктор вече говори с вас за това, нали? Ами, сбъркали сте. Добре, не се тревожете. Тук ви обясня, това е само профилактичен преглед. Така и е просто бърз тест. Някога правили сте си проверка за колоноскопия? Толкова се тъпче, не знае как да отговоря. Ами тогава е по-добре да разговаряте с вашия доктор. Той обяснява подробно, но като цяло знаете какво представлява прегледът, нали? С кой е? Затвориха! В момента звъним на бащата на Трънка, между другото. Не. Да. Здравейте, добър вечер. Ами обажда се ваш съсед и ако трябва да бъда честна, бих искала да запазя самоличността си в тайна, обаче се обаждам, понеже кучето ви лая наистина много силно. Работата е там, че през последните нощи не мога да заспя. Исках да ви попитам, знаете ли какво е вашето куче? Чуваме ли се? Да? Какво куче? Добре, вижте, работата е там, че аз разговарях и с другите съседи и се оказва, че кучето ви лая някъде около към 3 часа сутринта, събужда децата, е после цялото семейство. Затова събрах подписи с оплаквания и бих искала да ги оставя във вашата пощенска кутия. Имате ли проблем с това? Че кучето ти е по-скучно от това да гледаш борба между костите. А какво на разходка за човек? Ини. Еми, ще звъним на създателя на този канал. Как се обръща камерата? Ами, ето така. И правиш ето така. Това не знам колко се вижда. Но делфин и крава прескачат в морето. Ох, аз знам моята ста. Кръв, не знам един говори. Ниби! Залече къде Wi-Fi е, че свалям филмите трета. Аз закъв, че свече с един девка. Виж, на Ниби! Абе, защо ни да звъним? Защо ни не че звъним? Виж, покажи си последните разове. Ето. Чакайте, взимате. Ето и моите. Ето, е досадна. Съжалявам, не ми се разправя. Ама, където интернета. И това става. Какво за мобилно тази? Тя ми каже, че се слъза към нея интернет. Гледай. Ами тя та се много тъпа явно. Германия. Е просто емигрант. Да. Иби, котивата е да кредитите на хората и сега да отмиявам. Да. Ти ли звъните? Ни! Да ти причам на хакер. Хакер, тя не може да си стигне на игра. Може да си стигнеш тук люди. Ще спечеля. Или да ти взимат. Ще ме обвинява, че къде интервю. Мали хора, той се е фанал тук. Слушай, тя. Не си го пусна. Ало, здравейте. Вижте, аз съм ваша съседка и виждам, че сте се свързали към моя Wi-Fi отново. Имате ли нещо против да се откачите от моята Wi-Fi мрежа? Как ти каза вашия Wi-Fi? Почакайте. Аз съм системен инженер и започнах да надушвам интернет, но чак по вашия телефон. Аз съм ваша съседка и виждам, че сте се свързали към моя. Знаеш, че сте били. Вие ли сте били, бе? Ко се правиш? Хакери тук. По-големи хакери от... Знаела ли си? Да, бе. Тя участваше. Аз ти го показвах, че пружини и ти пожа не звънят от тези, който ти падне. Траяна го купи за 2 лева, за да ти звъни. Да. Смятай колко струваш. Два лели струва. Слушаш ли имам? Да. Беше много забавно, много сме са хили. Затова ли като влязваш, че има изгодник, чувстваш се. Да, слушай. Знай, че на Виктор също се направи. Да. Ама ни им казвай. След това часа не ни дава да звъня, защото това е време. Време за сън. Не може. Аз хакнах системата. Да, тя хакнах. Добре, часът е 1.36 рано е. Моди си забрави камерата при нас. Ние сега си лягаме. Моето легло цялото е столица, защото всички едаха... Тъс глупост, как се изключва? Не можем да го изключим. Това е краят на втория ден. Чао!
Другари, ами че следващата сутрин, след тези хора тук, ще ходим към Grand Mall Варна. А, моя приятел. Ей! От мима ден е наистина малята, всеки път почва да ме боли глата, като почи да граташ. Впрочем, Мери, предлагаме да останем във Варна, защото в област Велико Търново има коронавирус. Влизаме в таксито. Влизаме в моят... О, не, тия врати. Не. Давай. Чао, Поли. Моето място. Отново се срещаме. Хора, Младен дойде до KFC веднага. Да. Младен, това ще му хареса, бе. Да, бе. Пък ние с Мери ядем йогурт. В момента търсим колата на Мери, за да оставим Поли да я вземат в целия паркинг, не знаем къде се намират. Да, за подаръка на Зоки. Взехме и това. В момента излязохме точно на залата, където бяхме вчера и тяме до моста, защото там е Зоки, за да й подарим подаръка. Каза, че сте на другото хепи и върнем половин час. Хеба си. Моите приятели нападнаха. Минахме отново през Starbucks за трети път, а пък аз ял кекши. И тръгваме най-накрая към Търново. За щастие, за нещастие. Коронавирусът начака.